те повярваха в тази лъжа, която беше много разпространена на Фукуяма, че историята е свършила. И че всички от тук нататък ще живеем в една хубава либерална демокрация и тя ще се грижи за абсолютно всичко. Проблема обаче е, че Хънтингтън отново излезе доста верен в повечето от предположенията си и някои култури и цивилизации са несъвместими с такава форма на управление. Разбира се, шведите са свикнали в едно сравнително солидарно общество, да могат да живеят, като всички се стремят да спазват правилата. Идват някакви хора от Близкия изток, от Субсахарска Африка, от Северна Африка. Те не са научени на тези порядки, не изпитват тази солидарност и те дори откровенно мразят тези, които са изградили това общество. Така че виждаме колко е крехка тази система и ако тя не бъде защитавана, ми е оставена ето така си на произвола на съдбата, всеки, който реши, всеки, който дойде от някъде другаде, може да разруши. Така че това е големия проблем и голямата лъжа.